защото ще отидем на 2 часа и пак ще имаме проблеми с процента. Minimum i brons. Minimum i brons. Скъпи приятели, здравейте! Това е Минимум и Бронз, епизод 10, ако не се лъжа, в който ще си говорим за 90-тарски неща и малко след това и всякакви други хубави работи, които ни вълнуват. Мен, господин Зуберски, и вие и вас зад екраните като аудитория. Да, здравейте и от мен. Продължаваме с темите. Ние винаги всеки път има какво да добавим по още нещо и затова предният епизод стана доста така дълъг. Съкратихме някои сегменти от тях, затова пък днес ще се реваншираме и ще продължим с основната тема от предният епизод за музиката, която слушахме през 90-те години и малко след това. Но преди да започнем с музиката, да започнем с традиционните неща, когато сме на маса, трябва да се започне по някакъв подобаващ начин. Свързано отново с 90-те години, естествено. Аз имам едно приготовление, но гледам ти си донесъл тук турбичката, така че зрители няма ми да турбичката е донесена. Значи, на времето се продаваха в амбалажна хартия. Това е най-хубавата хартия. То хем се продаваха някакви неща, хем на нея пишеха сметките и накрая ти загъва. Да, и с нея ти загъва. Тук и за продуцента има. Развива и виж сега. Изненада. Най-обича е това, като се ходи на училище и да минеш да си вземеш нещо и те ти го вият в амбалажна хартия. Това е тези вафли с халва. Вярваше ми, че за първ път през живота си я ям. Айде бе. Да, никога не съм ял такава. Уникална, много вкусна. Много жестока. Точно от едно време. Запазили са вкуса. Така е? Да. Много е хубаво. Много е хубава и си заслужава. Но вкуса го прави амбалажната хартия. Да, тя е много полезна. Смятай има я в кремешите. Като съставка. Да. Жестоко. Аз ще си я доям после. Да, ще е възпитано, но много хубаво. Много хубаво. Жестоко изненада, браво, поздравления. Благодаря. Радвам се, че изненадах, но с амбалажната хартия просто си заслужава. Ясно с нещо сладко. Този път е малко. И в джоба ми нямам турбичка. Ето, Бон. Помниш ли? Помни, веднага ти да казвам една история. Докато ги отварям. Имаше май на капачките буквички ли? Какво имаше? Има я, ето буква К се падна. Така. И аз ги събирам. И играеме. Аз като малък... Само едно. Да. Сега ще кажа точно повода. Жестоко. И за продуцента има цяла кутия. Спортувам. И пътуваме на футболен матч за Видин, мисля, че беше. Дълъг път в едно бусче, където сме, то е 9 местно, ние сме 16 човека, барабара с багажа. И Иван, мисля, че се казваше. Не, Краси Тепката. Този Краси Тепката, да. Краси си жив и здрав. Не те познавам. Между другото, много добър, беха го харесали от Левски. Да, но той приключи с футбола веднага след като го харесах. Откри алкохол. Други неща, но няма значение. И виждам капачката, не помня коя буква ми трябваше, ми трябваше само тази, да ги събера толкова за какво ми е, не знам. И му казвам, моля се, като си ги изядеш, да ми дадеш капачката. И той наше жуп на един път. И доста преди Видин спираме преждевременно. Значи, така беше върнал поръчката, ама всичко беше в течен шоколад, се едно разбираш. Ама и цветно. Ама то е едно бледо-сиво, като какво? Като кълъфа на телефона, в такъв цвят беше. Май, ужас. Силно начало на днешния епизод. Почваме както трябва, но това е действително история, дето виж как ме подсети за нея с този Бон и Бон. Но той го направи от добри намерения. Да е жив и здрав, браво, дано всичко да му е наред. Ще си говорим за музика днес и ще направим един дисклеймер, както се казва, когато започне сегмента ни. Понеже миналия път много се разпростряхме, предлагам да скачаме на новините, да ги обсъдим набързо и да си говорим, защото много музика има, която да обсъдим. Може, аз съм си записал. Предполагам и ти с твои си малко като професор Вучков, цветовете. Носа си от предния път си носа листата, да не забрави, съм допълнил даже. Айде, Кременче, давай да ни
свириш, така да покажеш новините и след това отиваме на сериозната тема. Здравейте с най-интересното до този час. Аз съм Кремена Електрова. Мъж на 75 години открадна автобус от автогарата Свищов. В полицейското управление в Дунавския град бе получен сигнал за опасно движещ се автобус по пътя Свищов, село Царевец. Впоследствие автобусът е спрян за проверка, в хода на която е установено, че е бил откраднат от автогарата в града. Според данни на полицията, извършител на деянието е 75 годишен от село Козловец. Имаше един случай преди години в Бургас, един ученик беше направил нещо подобно, 14-15 годишен, мечтата му е да кара автобуси, човека си, момчето в случая си, крадеше автобуси редовно в градския транспорт, си бръмчеше из Бургас. Но този чак от Свищов, между другото много обичам Свищов, трябваше да уча там на времето. Да, приехаме на предварителен изпит. После обаче се явих на редовна дата в моят университет, който завърших в УНСС и избрах УНСС. Но обаче съм се напил много в Свищов и имам много хубави спомени от там. Всъщност нямам много спомени от там, но всички бяха хубави. Сега, човека е решил да се повози и смятам, че е напълно нормално и човешко нещо, така да се повозиш на автобус с бясна скорост. Според мен до ниските пенсии са го докарали до там. Да открадна автобус? Да, защото сега предстоят балове. И спокойно може да изкара нещо отгоре. Но, между другото, обърнали внимание от кое населено място е човека? От село Козловец. Да, Козловец. Аха. Как ще се... От населено място, което се казва Козловец, нали, от Коз и Ловец. Да хванеш и да се качиш да откраднеш рейс. Между другото, автогарата е в ниското на Свищов. Той, понеже е такъв терасиран град, тя е на ниското и не е успял да засили по барите. Така че не знам къде е селото, което. Ходил си Свищов? Ходил съм, мисля, че там ме ядоха комари веднъж много гадни. Имах приятели, които отидоха там да следват, част от тях отидоха там да следват и имаха история, че водата била много мръсна, но като се приберат пияни от дискотека, пият вода без да светкат кружките, да не гледат какво пият. Чак това не го знам. Да. Най-вероятно, между другото, твоите познати, може би познават моите познати, които учиха там. Може би малка академия и се надушили се. Може даже веднага още една история. Един градски го бяха хванали, че такъв прави гадни работи, като излезат на дискотека. Поръчва си една минерална вода, ама те примерно са компания 10 човека и всеки си е поръчал по нещо и той пие на всеки чашата. И накрая, защото всеки е в вихара на танца, подпинал вече и той нашия си меси. Аз мога да ти разкажа случай за един мой познат, който го завързаха пред клуб 33 в Студентски град, но понеже съм сигурен, че гледа, далече нищо няма да казвам. Даваме следващата новина. 37-годишният Митко Чавдаров от Велинград получи окончателно наказание от 6 месеца затвор. Апелативният съд в Пловдив потвърди тази присъда за измама с неистинска валута. Подсъдимият е закупил кобила, като е платил с подправени банкноти евро. Преборихме престъпността за пореден път, защото, както виждаме, човек вече е осъден за това, че е купил кобила с фалшиво евро. Така, хора, които трепат други хора по улиците, правят катастрофи, какво ли не могат да ги осъдят, но затова пък вече осъдихме човек, който си е купил кобила с фалшиво евро, така че ние трябва да сме спокойни, защото това е наистина удар срещу престъпността. Но, да, така е. Сега аз много обичам коне и кичек кой на вихър, да си говорим за музика. Нямам коментар. Сега въпрос е откъде се фалшивото евро, дали ще се купуват някакви неща други с тях или само за коня. Имаше един много тъп лав, понеже темата вече на нашите вицове за гилове е тъпи вицове. Като питате как си ми, много ми е тъпо, защото умря коня ми, което е супер тъпо звучи. Искаш да кажеш нещо? Не искам да кажи си и ще ти кажа. Слушам те. Имаш един лав точно в
ученическите години, така, в тия малките класове, когато ни се разказаха точно тъпите вицове, когато се смееш, не знаеш защо смееш, имаш един лав да ти умре коня от гъдел. Много тъпо, да. Да, като каже някой нещо супер тъпо и започна да се хие, така ти умре коня от гъдел. Което, нали, никаква логика няма, но той, да речем, сега сещам да речем песента на Нети Луната спи, ако тръгнеш да й правиш текста, да го анализираш, няма каква логика, но да ти умре коня от гъдел беше супер лав. Аз обаче обичам конско месо, суджук особено, много така ми допада и в така от време си купувам да се поглезя. Хубаво е, вкусно е. Между другото... Не се сеща за господаря на ефира за блъснатия кон. Ще ядем кюфтета! Много силно. Ще ядем кюфтета. Кремена ли ще ги напляска или ние ще ги изпържем? Да видим. И сетето... Както дойде. Както дойде. Айде да видим, Креми, какво ще кажеш за финал и минаваме към музиката и вица, защото положението е отчаяващо. Катафалка, превозваща покойник от Германия, се вряза в лек автомобил БМВ на изхода на Русе на кръстовището в посока Разград. Погребалният автомобил е транспортирал тялото на починалия на близките му. На мокрия път катафалката се ударила в лявата част на лекия автомобил, който е отхвръкнал на островчето на кръстовището. Вследствие на това 3 са ранени, а причините за происшествието се изясняват. Това колкото тъжно, толкова и така, бих казал, забавно, но според мен шофьора на катафалката е бързал за мач на Лудогорец. За да види падението на този отбор, който тази година ще остане шампионата на второ място. Да, много дай Боже, стискам палци. Сега имам и други коментари, които не знам дали са подходящи за камера. Моите не са подходящи. Нищо, дай един да видим. Този човек почина в Германия и го връщат в България да го погребат. Лека му пръсна човека, между другото не е смешно, но... Да, смешно е самата ситуация. Да не ти се налага да се връщаш в България. Съм много нелепо. И то пък и аз още по-нелепо, че точно в БМВ. Да. Как може точно в БМВ? Те са магнит за такива неща. Според мен, ако са били двама отпред, нали, човек сега се вози отзад, той нищо. Обаче ако не е казал, той е шофьор, ако е казал, гледай какво прави на втора, на другия и... Напълно възможно, но така новина, която даже аз на места я срещнах с заглавие покойник се вряза в БМВ. И аз само, нали, в първи път премигвам и не мога да викам какво става. Викам, аз нещо прочетох грешно, сигурно, чета втори път покойник се вряза в БМВ. Викам, и чета, викам, това и Стивън Кинг не може да измисли такава история, но се случва в България. Се радвам така, че нашата водеща се спрява на такава новина. За съжаление и последният път на човека е изпълнен с трудности. Малко ми напомня на ситуацията от преди няколко епизода, едно видео, което ти пуснах за Ванчо Лянката. Кое беше? Където го поздравиха по работа, той човек той общо взето същото. Ще кажа, дай Боже, всеки му, което... Има нещо хубаво, което може да се изтъкне. От тази новина е, че човек не може да умре 2 пъти. Но на този Ванчо Лянката беше много силен поздрав. Целият поздрав беше, защото тя, според мен, жената нищо не разбра. Не, тя разбрано беше в мок от цялото нещо. Аз, честно ви кажа, скъпи зрители, преди преминах към основното, аз винаги съм харесал черния хумор и ако някога нещо стане такова с мен, ако има задгробен живот и наблюдавам, много ще се забавлявам. Естествено, човек трябва да се радва на малките неща и винаги да гледаш широко скроено на нещата и винаги чувство за хумор. Нали знаеш как оптимистите виждат гробищата? Да, само плюсове. Пълно с плюсове. Сега да си... Да, извиня, аз понеже много говоря. Виж трябва да гледаме положително на живота. Това е извода от всичките тези неща. Точно така. Айде положително тогава да обявим сега какъв ще бъде, т.е. след малко, в следващия сегмент да обявим какъв ще бъде giveaway и да започнем да си говорим за музика, защото имаме още пак много да разлафим, защото и този епизод няма да ни стигне. Ако не стигнем до културни препоръки, сърдеца и на двамата ще ни сърдите, не само на един или на другия. Музика още, част 2. Minimum bronze.
Скъпи приятели, добре дошли в основния сегмент на нашия епизод. Отново ще си говорим за музиката на 90-те години и малко след това. Но преди да се разпространим, както направихме миналия път, да обявим отново, че имаме giveaway, осигурен от Party Drinks BG, именно бутилка с нещо весело вътре. Трябва в коментар тук, в YouTube, в Facebook, Instagram и където и да гледате това видео или което и да е наше видео, предишно става да напишете не любимия си виц, сменяме регламент от миналия път, а най-тъпия виц. И като ви казвам тъп виц, ще видите какво означава тъп виц, когато обявим победителя в днешния епизод. Това ще бъде преди дъвка шок. Отчаящо глупав виц. Такива търсим, бъдете креативни и ще се насладите на едно питие. Междувременно, ако не ви се чака, с промокод MAIB26 в сайта на Party Drinks BG може да си поръчате каквото искате и да ви стане много весело и много хубаво. 5% отстъпка не са малко, дай Боже всеки му. Да, кой ти ги дава, даже... Party Drinks! Така да, даже вече доста от тези, които спечелиха си и получиха, според мен вече сега и изпили. То остава да чакат. Да, така че заслужава си, чакаме само тъпи вицове. Наистина, в тях също има много чар и ние точно това търсиме. Давайте смело, а сега, уважаеми господин Зуберски, да си говорим за музиката, нещата, които пропуснахме миналия път. Аз съм пропуснал. За които не ни стигна. За които не ни стигна времето, по-точно. Имам страшно много неща, отбелязал съм си ги, но давай. ти давам. Аз ли да давам? Давай, да. Ако искаш, давай, защото виждам, че така че съм се въодушевил. Подготвил си се стабилно. Така, миналия път на края на епизода обещахме, че ще си говорим за BG Pop и хип-хоп. Но преди да започна през BG Pop и хип-хопа, искам да спомена няколко други неща. Да споменем ли само през кое минахме тогава? Ако помниш всичко, защото... Ами не помня, но... Давай, ти си тогава. Започнахме с сръбско, защото по наше край. Ти започна, да, аз тук се разграничавам. Защото сега, нали, тук няма да се правим, нали, Ливанова, както се казва, по нашия край, в Северозапада се слушаше основно сръбско и в последствие започна да се чува, поне моето ухо започна да чува доста по-различна музика, която ме привлече. Минахме вече към рок, рап, български рап, BG поп, денс, всякаква музика, електронна музика и говорихме си миналата седмица за Prodigy, за Linkin Park, за Limp Bizkit. За Limp Bizkit, така че изгледайте епизод от миналата седмица, защото тогава споменахме доста неща и не ни остана време да продължим с още теми за музика и сега я продължаваме темата, така че ако искаш давай натам да видим ти какво си подготвил и аз ще се включвам. Така, сега пропуснахме жанра техно, макар че споменахме The Prodigy, то тяхното не е техно, то е смесица от електронно нещо се водиш. И какво не е. Но, защо не казахме? Get Freaky на Music Instructor. Жестоко, така, от нещата. Между другото нещо, преди да кажем, за съжаление не можем да ви покажем, да ви пускаме откъси или да ви покажем части от клиповете, защото YouTube ще ни резне. Така че съм убеден, че знаете песните, ако не ги знаете, отворете още един таб. Просто пишете нещата, които казваме и ако се кефите, ще се изкефите втори път си припомните неща. Аз съм сигурен, че като в мига, в който споменем, и те ще си пуснат нещо, ще си пуснат парчета. Поздравявам ви с всяка една песен, която си харесате от тук. Да. Така, освен на Get Freaky и всичко останало Music Instructor, разбира се, идвайки насам, послушах такъв плейлист и ми хрумнаха нещата и даже виж, написал съм ги с химикалката. Така, Flying Steps, We Are Electric, едно от нещата, които аз никога не се научих да танцувам брейк, защото никога не съм имал физическите данни да го правя, но това от ден днешен е много яко парче. Тяхното е и брейк, и нитки електродвижения, много велико изпълнение. От същия жанр The Root Sandstorm и Children на Робърт Майлс. Тоест, то не е еднакво техно. Те са различни, като там имат много в техното, имат много поджанрове, но това са нещата, които аз слушам до ден днешен и които много обичам да ги слушам и които са жестоки от този жанр. Така, ако кажеш ако искаш нещо да допълниш, ако не да премина, защото има нещо... Техно малко съм слушал, но ти даже ме подсети, че тогава имаше такава вълна, която се появи техномузиката. Аз не съм слушал толкова много, но факт имаше го това нещо и при нас, но мен си ме тегляше повече към хип-хоп. Хип-хоп има много неща, които да кажа. Но пък сетих и за още две неща. Сега, миналия път говорихме за една емблематична песен, която е казано на съвременен български език изключително кетчи, т.е. 20 години я слушаме именно фристайлър на Bone Funk MCs и тя не умръзва. Още две неща.
Има, които ги слушаме до ден днешен и не умръзват. Убеден съм, че и ти го слушаш. Едното е Summer Jam на The Underdog Project. Разбира се, като я чуеш, се едно, че си на плажа и вече онзи с по-тъмната кожа ти продава царевица. Да. Нали, просто веднага го виждаш. Да. Оказва се, че парчето не е американско, то е пак европоп, евроденс. Изпълнение на европейска група. Има няколко ремикса. Аз харесвам много оригиналното. Това е песен, която мога да слушам по всяко време на делонощието и винаги настроението е едно и също. За парти на времето купоните бяха... Това парче беше неизменна част от всяко едно събиране. И другото, което дори съм донесъл на диск, ще покажа само един от дисковете, които нося за сега. Какво са останалите? Това е Insomnia на Fateless. Нося един диск на Fateless. Това е от колекцията на жена ми от нейните младежки години. 2 диска, пиратско издание, разбира се, но е жестоко. Insomnia, Макси Джаз почина преди 2 или 3 години вече, но въпреки това жестоко. Insomnia е нещо, което имам чувство, че колкото я съм скапан, ако ми го пуснат в подходящия момент, стените няма да издържат. Както кажеш, си ски на дрехите от кеф. Правил съм го на други песни, примерно на Galvanize на Chemical Brothers, но това е малко по-късно като години, така че няма да споменавам Galvanize, макар че и то е яко. Така че Fateless и The Underdog Project са две от групите, които създават емблематични песни, които се слушат без да омръзват до ден днешен. Давам ти думата на теб, защото просто имам и други неща. Добре, аз това, което съм длъжен да спомена, беше... Не обръщате внимание на турбичката. От магазин за белони. Май да. Е един албум на група Уикеда. Защото Уикеда, точно това е мисля, че 2000-та година. 2000-та година, за това защото албумът, даже тук имам и автограф от Ерол, от вокала на Уикеда, за Филип, от Ерол и Уикеда. Много слушахме Уикеда, много яка група. Ние слушахме доста, между другото тогава Бетер, много слушахме в интерес на истина. Така ли? Да. Жестоко, много слушахме Бетер. В последствие, 98 мисля, че се появи D2 на сцената. Виж някъде там, да. И да, и много слушахме BG Pop, но на мен група Уикеда ми беше много любима и все още ми е любима, въпреки че новите песни така не ги следа чак толкова, но специално този албум за това, защото го знам наизуст всяка една песен. Има страхотни парчета и аз много се кефя. Уиски с въстъци, всичко е любов за това, защото свърши се, може би ми е най-така любимата песен от този албум. Тя не е популярна песен, но е много готин текст. Ще го чуя задължително. Кога? Кога ще го чуя? Да. Още днес, като се тръгна след епизода към нас. Понеже ти се заричаш, сега ще извадиме нещо тук интересно. Walkman ли си донесъл? Walkman съм донесъл. Работещ Walkman, той е нов. Чисто нов. Вярно е нов. Чисто нов от Тему. 20 евро. Чакай сега. Тези слушалките са важни, не са не само, нали, така... Разби. Значи, Walkman-а, ти казвам, много хубаво свири. От Тему. Walkman от Тему. Само да видя, да, ето, тук се отваря. Много тарикатско. Много яко, нали. Сега не знам на точно на коя песен е, но все пак тук идеята е да се чуе как се свири Walkman-а. И батерии си има? Сложил съм. Ето, нещо. Ето тук сложи си слушалки, пусни си. Даже този тук може да въртиш, да сменяш. Много ми е голяма главата и да не ти разваля слушалките. Не личи спокойно. Не личи, ама. Пускай група Уикеда. Я да видим сега. Къде му е? Ето тук отпред. Но точно свърши се тая. Да. Това е песента. Виж как го оцелихме.
Но не съм превъртал предварително касетката, наистина чисто съвпадение. Не съм я превъртал. Ти мислиш, че те чувам ли? Обяснявам на зрителите, че не съм превъртал и нагласил касетката, даже сложих направо където ми падна и точно свърши се почна. На мен тя ми е любимата песен от това. Страхотна изненада. Наскоро гледах едно клипче в TikTok, където се подвизавам. Питаха разни тия Jay-Z, аз съм се отбелязал Jay-Z. Става дума за младежите. Сегашното актуално младо поколение показаха и Walkman, те не знаеха какво така е, което е напълно нормално да не знаеш. Все едно, че не знаехме какво е магнитофон, ми не знаехме. Факт, да. Много яко. Walkman беше много яко. Да. Така, тарикатска придобивка. Ще го оставим тук за фон. Супер. Но е много готин, заслужава си парите, само се прибера автографа от Терол. И много обичам и песента ние двамата с Боби пием кафе. Тя е много такава пиянска песен. То не е пиянска за изтрезняване. Да, много готина. Много уикеда, жестоки, просто жестоки. И музиката като цяло, с музиката, която споменаваме тук, не може да се хванеш за нещо, което да не е музикално, което да не радва ухото, защото ние в крайна сметка слушахме това, което ни харесва като звучене. Имаше много не разбирахме чак толкова много. Имаше разнообразие все пак на изпълнителите. Сега, точно тогава, в този период, имаше групи, които не съм ги слушал, но бяха разнообразни във всички жарове, да кажем Gravity Call, Остава. Никога не съм ги харесвал, до ден днешен не ги харесвам, т.е. не ги харесвам, не е моята музика, не означава, че не става самата тяхната музика, просто никога не би ги слушал и там анимационерите. Те са си много легендарни в жаровете, в жара не знам точно какво точно свират, като как се нарича това, което правят, но пък поп музика от тези години, преди да ти кажа коя е кралицата, може би си видял какво съм написал. Не съм, не гледам. Има, тут ние път споменахме бойгрупите. Знаеш, че в България имаше опити за създаването на бойгрупи. Една от тях е Момчешки свят. Момчешки свят, да. Те имат такива балади имаха. Кажи ми песента, дали си спомняш, Двама с теб за винаги. Двама с теб за винаги. Много е яка. Не мога да разбера защо ми харесва толкова тази песен. Тя е доста така... Да, но е много готина. Не, имах хубави... Правеше се музика. Аз даже си имам един плейлист, все още на MP3-ки, си ги паза с стария лайна, си ги пускам, имам една папка BG Pop и там слушам дори не определени групи, а песни. Само песни, както и Пив, приказка мисля, че се каже песента. Те са много емблематични Пив. Някой кара колело, Уди жаби на Джанго Зе. Нали, все така песни, които просто наистина ти харесват. Ти не обръщаш внимание толкова кой ги пее, как изглежда и какво прави. Ние пък някакси запомнихме кой ги изпълнява тогава, защото те бяха навсякъде. Тоест не бяха навсякъде, бяха по ММ, обаче аз си спомням, че вкъщи ММ не се спираше. Да. Тогава изгряха и Deep Zone Project, между другото. Deep Zone жестоки до ден днешен. Много култова история има за Deep Zone, но няма да я казвам сега. Ще ти разкажа веднага след ефир за едно от емблематичните им парчета. Поздрави на Диан Сол, голям приятел на Минимум и Бронз. Поп музиката в България обаче роди и една личност, която аз сега тук ще пусна бомбата и ще кажа, че това е примата и кралицата на българската музика, не просто на поп музиката, и това е Мария Илиева. Добре. Така, това е моето мнение. Обожавам Мария Илиева, винаги съм харесвал нейната музика. До ден днешен тази жена първо не остарява, второ има жесток глас. Слушал съм я на живо и се чудя откъде толкова енергия да създава такива яки неща. И тя, според мен, ако правеше музика навън, т.е. в една голяма демокрация, в една голяма държава, ще да бъде на много, много по-голямо ниво, отколкото е в момента. Въпреки това, Мария Илиева е една от наистина топ звездите последните 20 вече и колко години. Там като започнем от Лунен сън, нищо, първите песни стигам до сега до последните. С Джон Лин Търнър има песен, издаде миналата година. Така, всъщност попа го свързвам с Мария Илиева. Ти какво ще кажеш по темата? Да, в смисъл, харесвам, има хубави песни, но аз винаги така BG Pop ще го свързвам по-скоро с D2. По-мъжките? Да, не знам. Група Т. Група Т, ама D2. добре. D2 Уикеда. Ама с Дичо или с Дичо? С Дичо нищо против, нали, но като чуеш гласа на Дичо е различно.
То за мен даже няма D2 без Без Дичо. Дичо, нали? Да, и много се радвам, че са се събрали пак и правят участие заедно, така че D2 си D2, просто... Дичо и Митко Кърнев. Това е. Да, жестока класика. Но в един момент тогава, аз в миналия епизод споменах, попаднах на албума на Амнистия, рап група Амнистия, и тогава започнах да ме влече доста така хип-хопа, нали, и в първите появи на интернет почваш да ровиш, чуваш някои по-големите ти кажат, тук Тупак, нали, краля на хип-хопа, трябва да чуеш кой е, отиваш, търсиш записи, чуваш и ти като чуеш Тупак, нали, е по друг начин и почваш да търсиш още американски рап да слушаш и то в един момент да си вика каквото и да си пуснеш там... Какво ти хареса освен Тупак тогава? От американски, сега ще минем към български, ще стане много говорено. В тези по-ранните ми години, моите лично, Тупак основно, вече когато се появи Eminem, разбира се, там и до ден днешен си слушам Eminem. Какво ще извадиш? Маршал Метър се опитва. Да. Най-добрите му албуми, да. Легендарен албум. Това е с Ким песента. С Ким имаше ли я тук? Да, има 16-та песен. Мен тук от този албум може би ще те изненадам, не знам дали си е слушал, нали, тук може би в този албум Дарил Салим Шеди и The Way I Am са най-така известните песни, обаче моята любима песен в този албум, само да видя, нали, беше тук, да не ви подведа. Не е в този. И Стане тук също много яка песен. Стане изключително изпълнение. Да, даже може би така с някои така големи фенове на Eminem спори, така че това му е най-добрата песен. Аз бих подкрепил тяхната теза. Така ли? Тя е изключително смислена песен, независимо, че той пее неговите неща тогава, които са, но тя е точно олицетворение цялата история на болната фенщина на хората спрямо селебритите и е много, много важно да се обърне внимание на този си социален момент. Така че Стане жестоко, особено и тогава играла звездата на Дайдо, която е вокала и тя после направи една-две песни, да ми ще издаде цял албум. Не стана популярна певица, но пък винаги ще остане като глас на клипа. То е емблематично, аз само като си клипа мога кадър по кадър да ти настръхвам. Да минем шоу, 2002 година, тук също емблематични парчета. Clean Out My Closet. Тя като излезе, между другото, мен лично ме беше шокирала. Той за майка си погреба там. Да, където погреба майка си. И аз само не мога повярвам, защото нали, да гледаш как някой погреба майка си, много така... Съжаление. Да, ужас, нали, така, много така скандално изглеждаше. Sing for the Moment, скандална песен. Супермен. Without Me имаме тук. Да. Kelly Song. Супер силни песни. Супер силни песни. Наистина много добро. Аз търся кой албум беше с тази песен, която ти казах. Исках да ти кажа коя е, но не... If I Had е песента, която искам да ти кажа, но просто не си спомням в кой албум е. Тук не го намерих. За мен тя е доста така не толкова популярна песен, но текстът е брутален. Просто, не че те ми е... Много ми харесва, че пазиш албуми или си започнал да купуваш. По-скоро започна да купувам. Encore е вече по-ново. Макар че тук имаме Like Toy Soldiers е жестока песен, тук е за убийство на Proof от D12. От D12, да. Какво ще тук? Mockingbird, значи Mockingbird. Тя е също много добра песен. Той няма албум, в който да не пее за Хейли. Той стана дядо. Не знам дали си гледал момента, в който тя му дава теста за бременност. То всъщност не е теста за бременност, е една тениска, която пише отзад Grand Papa или нещо, и той се разрева. Това направо ме размазва. Аз това се разплаках, като го гледах. Много яко. И той сега в новия албум има песен, която е посветил отново на Хелието го новия албум, в смисъл The Death of the Slim Shady. Само да видя коя беше песента. Това е 8-та миля саундтрека. Тук нямаше ли? Не се спомня коя беше от тези песни. Да, тук има на 50 Cent Wangsta. Те е Wangsta. Не знаеш какво значи е Wangsta?
Какво? Това е като Уига, където го вкараха, White Nigga, в случая това е цензурия, Уенгста като генгста, но точно като защото си бял гангстер, малко един вид, нищо не става тебе. Филма е Осмата миля, невероятен, даже днес си пусках битките и пуснах на сина ми да ги гледа, само битките. Британи Мърфи, лека и пръст, тя почина много млада. Много хубав филм. Това вече е под по-новите. Това вече този е тук преди година. Те се оказа доста сериозен фен, не знаех. От протежета на доктор Дре харесвах. Не бих казал, че не е други протеже на доктор Дре, напротив, той е от самото начало. Но 50 беше готин в началото, когато излезе с Get Rich or Die Trying. 2003 година, албума го имам някъде. Осмата миля и на касетка го имам оригинално. Ти си го слушаш сега на Walkman. Дори мисля, че дали не спечелих касетката от ТММ. Не съм сигурен. Може да защото ТММ доста подаряха касетки. Много подаряха. Много лека му пръст, той в интерактив раздаваше. Да, аз мисля, че от предаването искам. Това беше много едно от най-яките предавания. Да. Ти много неща си донесъл. Другите неща след малко ще ги покажа, за да ти дам думата на теб, но Eminem, доктор Дре ти спомена. Ние говорихме и миналия път за него. Аз съм си отбелязал Jay-Z, не знам защо не споменахме Jay-Z. Jay-Z е икона. Между другото, сега част от декора ни е една книга за Jay-Z, която се казва Empire State of Mind. Сега, тази книга, тук като отвориш редакторското каре и пише, че консултант е Данаил Найденов. Това съм аз, да. Това си ти. Консултирах превода на тази книга, за мен беше голяма гордост, защото обожавам Jay-Z от самото начало. И съм си написал Destiny's Child и Survivor, макар че Destiny's Child са си така, нали, много, не само Survivor, много яки песни, могат да изпеят Say My Name, ама няма да е сега. Jay-Z е един от емблемите на хип-хопа и той е заедно с Puff Daddy. Двамата много дълги години така се бореха кой е най-богатия рапър според списание Forbes и двамата са замесени в много тежки скандали. Единият с obviously, тази дума, която обичам, с Джефри Епстин, но да не влизаме в политика. Другия пък се оказа, че много обича лосион за тяло и да прави бели партита и какво ли не. И чак ми стана гадно. В тази група ще включи Ар Кели, който пък го знаем от самото начало, че е идиот. Обаче, трябва ли да намразим един артист заради това, което прави в личния си живот, или трябва да разграничим човека от артиста и да харесваме или не неговата музика? Аз не мога да си представя, това го казах и при Илю в Юмрук, хип-хоп подкаста, някакси ми е много трудно да намразя някой заради това, което прави в личния си живот, при положение, че 20 години или 25 съм харесал музиката му, извън да я зачеркна. Трудно ми мен тази музика ми се набила главата, да кажем, на Пъв, Деди, Пит, Диди, Тома, 1000 други прякора, Шон Джонс, Пъв и Шон Комс, както иското име, да. Някакси не мога да го намразя, защото е правил някакви оргии. Той ги е правил, там човек се е забавлял, има си някакви такива предпочитания. В същото време излезе едно много гадно видео, как пребива гаджето си Каси в един хотел, който също е певица. Там тръгна всичко между другото. Да, и също време това пък е супер гнусно, ама опитвам се да разграничавам двете неща. За Майкъл Джексън, бил ли е педофил или не е бил педофил? Сега 30 години спорим по темата, обаче като си пуснеш битит или трилър или нещо, извънш това е Майкъл Джексън и първото ти нещо да си изкефиш на музиката на звука. Така и с тях. Сега Jay-Z не е доказал нищо все още, макар че имало там някаква игра. Както и да е, Jay-Z е жесток рапър, жесток бизнесмен. Тя така, тук се разказва в книгата и много за бизнеса, който прави. Хип-хоп е една мръсна игра в Щатите. В България обаче не толкова, според мен. Знаем историите за българския рап. Ние миналия път зачекнахме малко темата и аз нося малко дискове и аз... Давай да видим. Само да кажа, че за Пъв Деди, като спомена I'll Be Missing You, която е така емблематична изцяло и за... Тя е посветена на Notorious B.I.G. на неговото убийство и с припева на Фокси Браун, която е съпругата на... Песен точно от това време, която си остава, както и задължително да споменем и Кулю с Gangsta Paradise, където още до ден днешен пуснат ли всичко изригва. Всичко изригва, да, насякъде. Но не знам, аз не мога, може би, да намразя изпълнителя, въпреки че след малко като го заговорим за български хип-хоп, има един момент, в който така малко ме напрегна. Ще ми бъде много интересно. Да, ще си поговоря за българския хип-хоп, да виж какво съм взел.
Добре, дай ти, ако искаш. Така, аз миналия път казах, че съм много голям фен на гумени глави. И сега едно от моите богатства е един диск, преди да ви покажа другите, който е един много труден за намиране албум. Това е гумени глави, ремиксове, забележи. Ремиксове, не ремикси, а ремиксове. 96 на диск. Албума, дето виж, кутийката се разпада вече, но диска е здрав. И най-култовото нещо е, виж, има си печат, такъв релефен. Гледам, че... Гумени глави ООД. Обложката на диска е комикс, който е за трагедията на Мазо. И е... Сега не знам, тук може да ни цензурират. Виж отзад какво се случва с Мазо. Тук е мазният край. Спонсори тогава са били Adidas, Seat и Chrysler на този албум, 96-та. Представяш, това е в дивите мутенски години. Много хора, фенове са искали от мен да го купят този албум. За нищо на света няма да го продам. Кутийката трябва да я сменя, просто сложа друга кутия. Много яко. Това е едно от много сериозните ми така. Я само да го гледна какви песни има. Те са вътре, те са песни от първите два албума. Извинявай, скъпа моя, лятото е супер, разкати го добре. Но най-работа ми падна, ще му разбия главата. Това са песни, които изпълняват на своите. Да, на участията. Аз преди 3-4 години, аз ти разказах, може би сме си били заедно. Година ходя. Бяхме заедно 100%. Да, там до Индиго, как се казваше сега, строежа ли се казва открито. Бях на участието на Гумени глави и много се изкефих и ти сега ще го покажеш. Кое? Този албум. Аз си го купих от тогава. Така ли? Даже не съм го отварял, не съм го разопаковал. Ти знаеш ли много колко съм го слушал? Да, кутийката ясно, че ама то даже не знам. Майко, ужас. Купих си го точно на този концерт в строежа преди 3-4 години. Те го продаваха, но бяха малко бройки, защото те в мига, в който извадиха, те продаваха на някаква смешна маса, с тениски основно и аз отидох да видя какво продават, гледам тениските и казвам, ще се замисля. И изведнъж извадих от някъде някакви дискове, извадиха си 20 диска. И аз викам, да, е задължително. Имах такива дънки. Ето ги тук. R&B Wear. Да, имах R&B Wear. Те от коя марка бяха? На тъмно. На тъмно те са импритнали. Да, от на тъмно, но те в Иванко едно разказваше как ги в Париж отиват, когато снимат клипа на Майна. Те затварят нелегално там Шанс-Елизе, остава нещо страшно. Майна мисля, че има тук. Не, няма я в този. Но пък имаме нещо друго. Сега, не знам как си бил с Конса, който има и жестоки изпълнения, разбира се... Конса Консито е много яка песен. Която е оригинална. Jay-Z, която няма абсолютно никакво значение. Конса Консито беше снимана в един хранителен магазин във Варна. Мен много ме изкефи тая песен. И не само тя, примерно да кажем стига, няма да я цитираме сега. Казах стига. Има една много яка. Седма ли? Само да видя коя не тази. Пяха я, аз за първ път я чух на участието на Шамара, когато подгряваше Къртис Блоу. Тогава я изпяха. Тогава имаше един скандал с една песен бяло, зелено и червено, която беше ремикс на Black and Yellow, но едва ли е било, не знам, наистина Къртис Блоу, не знам какво са пели. И носи още нещо само, което е... Не, тук не. Което е Кубака, светла му памет, той почина по много налеп начин. Това е неговия албум. Този албум има точно две песни, които на мен ми харесват, но ги слушам до ден днешен. Едната е "Не всичко е пари". Да, много яко. Жесток текст е емблема. Другия "Искаш да бъдеш с мен", ремикса на песента на Шамара. Но тя е с една вокалистка, която тогава си я промотираха, нарича се Angel. Не знам тази мадама какво стана, че тя беше първо супер красива, второ с много як глас. Не знам защо тази мадама не проби солово. Ако ни гледаш, напиши ни какво става с теб и защо не си пробила солово. Много хубаво глас имаше, да се изпълня. Но това е вече R&B ерата. Малко преди нея, аз тук съм отбелязал, след като Гумени глави се разпаднаха, Валю Кита и Древен Джи сформираха една група Pro for Life. Проект за живота и издаваха песента "Сагата продължава", в която дебютира Конса. Това е една песен, която е 9 минути. И говорят за един обир.
как ще го бират една банка. 9 минути българско хип-хоп парче с различни тоналности, с различни неща. Топ. И от същия албум е песента Автоджамбази, която е много тежка кражба на една песен на груп Home, обаче пък българският текст е мега як, имат една закачка с шамара тогава. Така ли? Да, момчето на което е БМВ-то, тук ще го накараме да млъкне някакви такива много яки. Бяха в ММ и Робърт Света му памет ги питаше, тук ще говорите за Мишо Шамарите? Не, ние не говорим за него, пък това не са. Да, ясно. И така, кажи нещо ти за БГ Рап, защото си носиш много работи. Аз, за съжаление, не нося нещо, което просто го нямам. Прекалено лично едно. Прекалено лично едно на Спенс го нямам. Имам го на записана касета, която не нося, но когато чух Спенс и тогава си казах, това е. Това е твой човек. Това е, да. И слушахме го до скъсване. Аз в един момент почнах, понеже ние тогава гледаме какво носят, как го носят, както ти споменаваш тук за дрехите на R&B Records. Аз в същия момент пък така тогава гледах шапките, с които ходи Спенс. Той ходеше с един глоб. Да, и аз почнах само такива да купувам, естествено. И даже още някои си ги пазя. Другите ги пораздадох, защото просто в един момент така трябваха ми няколко години да разбера, че просто не ми отида да нося шапки и реших да ги раздам, но някои си ги пазя, такива, които са ми някакси по-на сърце и си ги пазя. Даже си спомням една случка, една приятелка от Ловеч дойде и каза, аз имам телефона на Спенс. Това никакъв шанс, това се нужда да ти кажа, че има на президента. Да, то беше така, между другото, скъпи зрители, те бяха такива звезди. Така беше, да отидеш в София, да се че отидеш в Ню Йорк, поне така беше по наше време. И викам, я дай веднага да видим. И викам, това не е вярно, веднага звъни. И той дига Спенс. Ние не му повярваме. И ние се разтреперахме, бързо затваряме, тук не знам какво да кажем. Но си спомням, след това на всеки негов рожден ден, той е на 13 октомври, аз също съм октомври, аз всеки път му пиша СМС. От тогава? От тогава му пише СМС и той всеки път ми отвръщаше и аз примерно то държи 2 седмици поне. Много ясно, да. И отивам, показвам на всичките, дай ми номер. Я бягам тук, отказ със среден пръст, придружаващ. И много се кефехме и ние тогава чакахме да излезе, буквално търсим по търсачки, дали в датата, дали по форуми. Тогава на Sniper Records имаха форум, в който се пренесе след това в 359 хип-хоп. Там имаше един период, който беше... Да, но все пак имаше хубави неща, дори и не толкова комерциален рап. Имаше доста така наречените форумни MC-та, които малко или много изгряха. Аз даже само да не забравя някой. Това естествено е доста по-късно. Това може би към 2007, 2008, 2009 година. Бате Сашо, Деньо и Сенсей, Тила, МД Беда, DJ Darkstep. Много голям кеф и до ден днешен си паза MP3-ките си ги слушам. Акарджа имаше една много яка група от Стара Загора. Те имат няколко песни само. С голям кеф си ги слушам. King Size, предполагам си ги слушал. King Size мога, това е, те имат един от най-силните лирики изобщо от днешен. Да. Old school, но много яко. В смисъл аз затова си ги пазя до ден днешен си ги слушам. Имаше в форума, всеки можеше да качи песни и да ги тегли, да ги слуша. Не си нося, за съжаление мисля, че не си нося албума на Слим. Филмотека Слим. Ти си показах ли го предния път? Да. Уникален албум. Да, аз също. Ето, виж какво съм написал. Колумбиеца и мъглата. Да, и песента 2002 ми е любима от албум. Това е най-добрата песен от албум. Страшен. И тази песен, ако ще я впуснете днес, 2026 година, няма да откриете разлика с 2002, което е много тъжно. Наистина няма. Музика за сутеньори, албуми и газари се казва. Албума жесток. Много яко. Просто много яко. София Картел.
Един единствен албум на този лейбъл, София Картел, но пък е емблематичен. Много ме привлече обложката с тези много готин. дрехи. Да, много готин. И втора е... И Войн от Запад сега. Войн от Запад, Войн от Запад е класика, да. То е... Хей, Шомар, дай на мене малко фенки. И аз съм човек, и аз съм женки. Да. Но няма да забравя как се здобих с Прекалено лично 2. Това Спенс ли ти го даде? по MTV, по MM. Казва, че вече излезе албума на Спенс и аз не мога да спа цяла вечер. И почвам да хода в музикалния магазин всеки ден. Нямаме го. И аз хода всеки ден. Накрая почнаха да ме гонят. На втората седмица почнаха да ме гонят. Пикоча. Да, Божо Пикоча. И се прибирам за даката от училище и викам, човек, моля се, влез само в музикалния магазин, той го няма албума. Само ги питай дали е дошъл, вика, защото вече ме гонят. И той отива такъв и излиза, вика, и Копърна няма го. И бърка в джоба и вади Прекалено лично 2. Той го купа. Все едно, че аз бях Данчо Лечков, който вкарва гол с глава на Германия в 1994 година. Така съм обикалял и съм крещял, прибирам се, такъв разтреперан. Добре, че не си бил Илян Киряков. Да. Много години по-късно успях да се здобия и от DJ Станчо с Прекалено лично 2 и на CD. Аз не съм слушал албума. И гледам да видя някоя песен, дали я знам която е, но мисля, че аз наизуст го знам по обясними причини. Пияните чичковци я знам. Може би от този албум на мен най-много ми харесваше Богат беден. Макар, че има и слабо известни песни от него, които чисто музикално са доста добри. Като, да речем, Прекалено лично е много интересна песен, много добра с Бобо. Приятелството няма цвят също е много готина песен. Но Пияните чичковци може би ми хареса най-много и най-много се скефих, че има като ремикс на Беше непредвидено, което е от песен на Амнистия от 95-та година от любимия ми албум. Веднага ти казвам от Снайпер, преди да приключим и да минем към Дъвка Шок, защото напредваме с времето. Миналия път го забравих, аз не споменах за филмотеката. Албума на Дадрил. Да, отбелязал съм си го. Може би най-доброто женско MC. Не, може би. Най-доброто женско MC в България. Пари и 1,7 инжекцион, но пари особено. Хип-хоп бич, тя там с един човек от Турса е факт. Тя е говорителка в БНТ в момента. Да, потърсих наскоро. Браво. Така, имаше нещо финално, защото може да преминем към трети епизод и трябва да приключим. Само споменавам DRS. С Ендо Хикс Тим. И да ги пропуснахме. Да. Хикс Тим, те много може да пропуснем. Няма как. Ако трябва да пропуснем и трябва да се върнем, задължително трябва да споменем, да речем и Queen 90-те години, когато слушахме, но все пак да обърнем внимание на това, което ние сме слушали. Със сигурност се различава с това, което вие сте слушали. Може да ни го напишете, разбира се, но това беше нещото, което ни движеше тогава. Ама да ти кажа, често май не движи и сега. Поне мен аз продължавам да ги слушам тези неща. Абсолютно. И хубавата музика тогава не беше ретро. Сега е. Добре, можем да говорим много за музика, но нека поминем малко към шокирането Дъвка Шок, защото ще отидем на 2 часа и пак ще имаме проблеми с продуцента. Дъвка Шок. Скъпи зрители, Дъвка Шок, любимата ми рубрика, в която се шокираме с видеа. Този път съм подготвил много интересни, но да кажем сега кой печели бутилка алкохол от Party Drinks BG. Вие виждате най-тъпия виц на света. Първият тъп виц, както е всъщност регламента ни за тъпи вицове, чета, написано на диалект, не знам защо, което още повече го оттъпява, ако има такава дума. Така, гробища, ора реват. Жена погребва мъжо си. Поп опева и вика: айде да почива в мир. Жената погледнала мъртвеца, па рекла: почивай, че като Дода. Аз наистина не съм срещал по-тъп виц през живота си, затова този... Ще го наградим. Така че бутилка алкохол. Честито, пиши ни едно лично съобщение с офис на Еконт, откъдето Party Drinks да ти изпратят да се почерпиш и да намериш някой хубав виц, който да научиш за себе си така в живота. Още по-тъп. И така, сега, Дъвка Шок е рубриката, в която си показваме забавни видеа, в които ги виждате и ние. В началото на сезона се оценявахме, но решихме, че няма смисъл да се оценяваме, защото винаги резултатът е шокиращ. Така че сега целта е да не се засмеем.
Ако не се засмеем, точка. Тъпо. Да. Хайде да видим. Сега ти ли започваш? Давай, ако искаш аз. Хайде да видим. Мисля, че това е най-доброто, което намерих. И аз просто ревах на него. Добре, значи аз не трябва, обаче не трябва да се засмивам аз, не така. Давай да видим сега. Дай сега. Добре, така. Много хубаво. Без сълзи ми Ще го тръгнаха. изпращаш, нали? Въпреки че съм го гледал, нали? Ама сълзи ми тръгнаха от очите. Добре, сега. Котката видя зор. Обаче и този нещо, и този силен. Така. Добре. Така искам да видя за един-двама братя какво правят. Чакай, че направо... Готов ли си? Да. Аз са братчета, които се снимат. Hi, ich bin's Michel. Ja, und ich bin Sven und wir zeigen euch heute unseren ultimativen Trick. Мале... Представяш си после какво ще имам. Мале... Това е едно време, като нещо стане и в мига, в който то е станало, докато само си завъртиш главата и са те подпукали. И после ти казват, примерно те Какво ти каза, каквото биете? Да, ти си в тежък нокаут 5 секунди по-късно и ти час-два по-късно разбираш, то си бил бит. Тежък нокаут. Ти, според мен, напоследък гледаш много Стоянко. Не съм го гледал, просто ми държи вага от доста време. Така... Това малко... Между другото, ето виж, само ти покажа, съм ти го подготвил и него, ама Ами добре, айде, този сега. ще пробваме Да да видим видим, дали се засмеят. да видим дали ще се... Пак с деца, бе. ти обичаш такива. Не, като с котката не остава. Става. Добре, сега, айде. Готов ли си? Давай да видим. Много добро. Давай. Дали го изправи, кажи. Мале. То според мен е в Ама не се- 112 и катафалк. Ама не ти е смешно. Аз се надявах това да те засмее, но така на те зарадва. То ме изплаши. Те- То как го намери. Мале. Добре. Право Добре, хубаво. по гръб. Еми аз като фен на футбол ще завърша с едно красиво ювелирно изпълнение. Да видим с този фен на Кристиано Роналдо изглежда. Този го знам, той сега ще Знаеш щупи ли? отгоре. Да, гледам го, аз чуя да ти го започва. Това ще му виж изумението. Рядко тъпо парче. Много. Този може да спечели нашето състезание за най-тъп виц. Виж му сега. Без да говори. Ето. Директно го пребивам. Така, и последното ми видео. Тук няма насилие. Стига с това насилие, не е окей. Пропусна звука и то ми, ама ти го видя. Направо го зашлекна. Знаеш какво да те зашлекна? Предполагам, Да си поемеш въздух. Ужас. Добре, надявам се да останали доволни от нашите видеа. Ма котката. Котката е Като котка са. Има една мога да го цитирам наизуст. Да. Мишките такива плохове влизат. Много големи мишки. С едно малко брат да с него спи. Новороден бебе имам и така, новороден бебе, айде сега стига глупостите, този път бяхме кратки, да отидем Добре. по културните препоръки, този път по 2. Минимум и бронз. Така, ние сме вече в нашата културна рубрика и за да наваксаме това, което изпуснахме да ви предложим в предния ни епизод, сега ще ви дадем по 2 културни препоръки.
Така че искаш ли ти или аз да... Да, няма проблем, Добре. за мен няма значение, аз съм готов. Покът в листовете на професор Вучков да Новия браво. последния брой на списание Биограф искам да препоръчам, тъй като аз много харесвам списание Биограф, като цяло обичам да си купувам български списания, въпросът е, че то вече няма какво да си купиш. Но Биограф е изключение и специално този брой си го купих. В него има доста интересни неща. Това, от което мен най-много ме привлече броя за да си го купа, е списъкът от 30 филма, военни филма, които препоръчват. Разбира се, има и много хубав материал за Робърт Дювал, за който ние говорихме вече в предишните ни епизоди. И списъкът е епичен с военните филми, които се препоръчват. Може би няма слаб филм. Няма сега да изброявам всички филми, които са дадени. Ще посоча само един, който ще бъде втората ми препоръка, но ако искаш направи ти своята и аз след това ще върна към моята препоръка, която е филм от този списък, който може би си гледал. Най-вероятно съм гледал, особено гледайки Корицата на Апокалипсис сега. Това за мен е, така, по моето скромно мнение, най-антивоенния филм, правен някога, но затова може би трябва да отделим цял епизод въобще за киното. Моята препоръка от миналия път е музикална, но ще започна с втората ми за днес. Това е сериал анимационен, наречен Мол Shadow Lord. Сериалът между Звездни войни, който излезе преди 2 седмици, анимационен, т.е. започна да излиза преди 2 седмици и в главния фокус е персонажът Дарт Мол. Не знам дали го знаеш, това е един червен персонаж, мога много да говоря за него, но от епизод 1. Той оцелява след епизод 1. Феновете на анимационните сериали в Star Wars знаят какво се случва с него. Всъщност в този сериал Мол Shadow Lord, който все още върви, там се разглежда неговата престъпна натура и ти като почитател на гангстерското кино като мен и на тези неща съм убеден, че ще го харесаш. Ще го харесат и хора, които не са запознати с съдбата му в предишни сериали. Сериалът е истинско кинематографично чудо, независимо, че е анимационно, сценарно. Това, че анимация не го прави за деца, напротив, според мен е изцяло за възрастни. Криминална сага, намесена е полицейска организация, много сериозна, която с типичния образ на полицай, който престъпва семейството си и закона понякога, за да бъде това, което иска да бъде като кариерист. Също време Мол, Дарт Мол, той вече не е Дарт Мол, той е само Мол, прави невъзможното, за да разпространи своето влияние и своята омраза към императора и към империята, създавайки огромна престъпна организация и унищожавайки клановете на големи престъпни други структури. Препоръчвам ви да гледате Мол, дори да не сте фенове на Междузвездни войни. Така просто да видите за какво става дума. Жестоко е саундтрак, озвучаване, сценарий е нещо невероятно. До момента, до записа на този епизод има 4 епизода. Финала ще му бъде на 4 май, когато е деня на Междузвездни войни. Нещо невероятно. До този момент смятам, че едно от най-добрите неща, не казвам най-доброто, но едно от топ 3 неща, които DC направиха с франчайза, откакто го закупиха. Къде може да се гледа? В Disney+. В Disney+. Disney+. И един приятел може да ти даде guest акаунт, така че го гледаш с кеф. Добре, ще се възползвам. Моята втора препоръка е свързана с списъка на списание Биограф от 30-те военни филма. Апокалипсис сега на първо място, между другото. Но преглеждай го, се сещах за доста от филмите, които съм гледал през годините и се спрях на един, който, честно казвам, малко ме травмира, когато го гледах за първи път. Аз тогава бях, може би, на 12-13 години. Става въпрос за филма Пълно бойно снаражение от 1987 година на Стенли Кубрик. Full Metal Shot, да. Когато го гледах, аз много така се изплаших какво ме очаква в казармата. Добре, че гледайки филма, да. Защото той се разделя на две части. В първата част американски момчета отият в военен лагер, където да се учат на военна подготовка. Както са отивали тук нашите родители, дядовци и прадядовци. И
в това военно поделение се опитват да ги пречупат. Те не просто опитват да ги пречупват, защото те искат да ги създадат, като да ги превърнат в машина за убиване. И там Ли Ирми се казва сержант Хартман, който играе сержант Хартман в филма. Брилянтна роля. Просто той е изрод. Той те кара да го мразиш само докато гледаш. Нещо като Мис Стренджбул от филма за Матилда, само че е доста по-хардкор. Прави ги диви и щастливи, като сега нали, да не да сказвам спойлери, един от героите поудява. Тотално изчатква. И аз това, което четох за Ли Ирми в последствие, че той действително се бил инструктор по военна подготовка и песните, които кара да пеят войниците, докато правят упражнения и тичат, ги измислял на момент. И вкарвал само действителни неща нали, в ролята си и уникална роля. Втората част от филма се пренася във Виетнам, където вече показва резултата от войната и какво се случва с тези, които са минали вече през военното обучение. Доста така интересен филм, няма случайни имена, там главният герой е Редник Смешник, Джокър, Редник Смешник, който в един момент вече наистина той се пречупва след като прави първото си убийство във филма. И така филма свършва с войниците как маршируват, пейки една детска песничка, с която така поне аз оставам с впечатлението, че Кубрик искал да покаже, че това е нещото, което са запазили чисто инстинктивно тези ходещи убийци в себе си, като начин да не изперкат тотално, да запазят запазили са детското в себе си, въпреки че са станали убийци, защото то на война какъв да станеш. Но пълно бойно снаряжение, го препоръчвам с две ръце, уникален филм. Подкрепям твоя избор, филмът е невероятно добър. Ще трябва да погледна какво са подбрали от Телеграф. Знаеш ли първият брой на Телеграф, каква беше корицата? Биограф. Телеграф, да, биограф, извинявам се. Мога да ти кажа, че аз си я купих заради корицата и наистина също обичам списанието. Кръстника? Кръстника, да. Имам го, да. Кръстника, да, но тогава го купих, даже мога да ти кажа от коя будка го купих. Моята втора препоръка обаче не е кино, този път е музикална. Аз бях подготвил за миналия път заради първи епизод за музиката. И това е един от любимите ми винили от моята колекция. Аз нямам голяма колекция от винили все още, но това е албума Greatest Hits на най-големия, а именно The Notorious B.I.G. Кристофър Уолъс, моят най-любим хип-хоп изпълнител за всички времена. Албумът е двойна плоча, даже тук има една много готина, може да ако ще ми съдействаш. Сега много хора, фенове на Notorious казват, че това не е Greatest Hits, защото отсъстват страшно много песни от тези, които трябва да му бъдат посочени в най-добър албум, в компилация с най-добри неща и дори така мнозина от Die Hard фенове го отхвърлят тази компилация, смятат като единствено направена за пари, което може би е така, имайки предвид какъв е Puff Daddy PD, но въпреки това за мен е изключително голямо богатство да мога да си пусна песни като Juicy, като Hypnotize, като Big Papa, като ето тук примерно Ten Crack Commandments, много яки неща и наистина много препоръчвам да си го купите, да го чуете, има го като компилация. Хубав шот е също, ето тук отзад е трак листа и смятам, че е много полезно за феновете на East Coast хип-хопа като мен да чуят нещо подобно. Ако не, винаги може да чуете албумите на Notorious. Много жесток. Просто за него мога да говоря много. И филм от 2009 година, ако си го гледал, много хубав филм. Актьор, който играе там Тупак в филма, после играе в биографичен филм за Тупак. Аз го гледах, да. Той също играе. Много е добър. Този, който играе в Notorious, също е много. Който и така едричък с такъв свят да вземе с големи бузи, може да изиграе Тупак. С Тупак Notorious. Да, виж, какво нещо, аз бъркаме ги двамата. Не, че ги бъркаме, просто те са един не може без другия, те са като и Ян на хип-хоп. А кефи ли те песента Running? Да, аз много обожавам. Няма я тук. Аз си обожавам я. Те е много готин и видеото, когато я пуснаха, така много си изкефих. Истината е, че двама таланти
си отиват прекалено млади. Заради техния начин на живот, тяхната култура, тяхното битие, битието определя съзнанието и светът на музиката не знам дали загуби с тяхната смърт или пък спечели две култови личности, които иначе нямаше да бъдат толкова култови, ако бяха останали живи. Истината е някъде там, както се казва в твой любим сериал. Но моята истина е, че и двамата са ненадминати в това, което правят, са правили и се надявам следващите поколения, Gen Z, така наречени след тях, не знам какви да след Gen Z, да усетят магията на истинския хип-хоп и да го заобичат такъв какъвто е. И мога да говоря така философски много, но мисля, че трябва да приключвам. Но те са станали такива звезди без интернет, без Spotify и какво ли не. Нещо, без което стрим. младите не могат да... Те не могат да осъзнат колко по-трудно е било това да примерно да стигне до нас. До тук. До тук особено, да. И то в тези години по-социалистически, в които желязната завеса е паднала и вече всичко влиза, но това е буквално на другия край на света, когато Да, и самолетите билети са скъпи, не може просто да отидеш до някъде да си купиш нещо, както е сега. точно така. Но Велики години бяха 90-те. това показа колко велики са били и те самите. И да идем да си пуснем по едно парче от тях и... Аз ще си пусна, веднага ти казвам, Juicy, защото музиката е изключително яка, текстът е много силен, така че от мен това. До нови срещи, да нови е бил интересен епизод и каквото сте си харесали от тук, да го използвате на драго сърце и да се чувствате поздравени от нас. Имаме още 2 епизода до края на този сезон. Това е нещо, което казваме, но това не означава, че ще ни забравите. Напротив, ще отсъстваме след 2 епизода за съвсем малко, за около месец и след това ще се завърнем много ударно за това, когато наближи времето. До нови срещи. До нови срещи. Това е Минил ми Бронз. Това е Минил ми Бронз. Това е Минил ми Бронз. Това е предаване само за мъжаги, пиещи бира и играещи джаги. От 1, 2, 3 до кой си, къде си? Фенки, фенки, деси, къде си? Чеки, чеки, малко, чики на топка петица на коляно рана. 90-те се завръщат на видео поднос, защото това е Минил ми Бронз. Минил ми Бронз. Минил ми Бронз.